Луксозен прахоуловител с диаманти – съчетание на стил и съвършенство. Представяме ви върховното бижу за вашата маникюрна станция. Прахоуловител, обсипан с диаманти и оборудван с LCD дисплей. Той не е просто уред, а елегантен акцент, който носи блясък и функционалност във всяка маникюрна процедура. Вентилатор с 48 вата и 35 000 оборота осигурява безупречно засмукване на праха, за да работите в чиста и луксозна среда. Изискан дизайн, блестящи диаманти, премиум материали и ергономична форма, защото стилът е всичко. Безшумна работа, забравете за досадния шум. Вашите клиенти ще се насладят на спокойствие и комфорт. Сменяеми филтри, които само изтрисквате или почиствате с сешоар. Никакво пране, никакъв хаос. Начин на употреба. Захранващия кабел свържете с прахоуловителя и включете в стенен контакт. Отворете решетката и поставете филтъра. Когато уредът стартира, дисплеят показва по подразбиране 00, състояние на готовност. Трябва да завъртите копчето по часовниковата стрелка за увеличаване на оборотите и обратно на часовниковата стрелка, за да намалите оборотите. Завъртете копчето обратно на часовниковата стрелка, докато чуете звук штрак, за да изключите уреда. За да поставите уреда на пауза, натиснете кратко копчето за регулиране. Ще чуете сигнал тик. При повторно кратко натискане на копчето, уредът ще започне работа отново. В състояние на зареждане, ако филтрът или инсталация на филтъра не са на място, индикаторът за повреда ще продължи да мига с непрекъснатия звук тик-така. Прахоуловителят, който не просто работи, а впечатлява за професионални салони или за тези, които искат само най-доброто у дома, защото истинската красота се крие в детайлите. Готово!